Почти във всяко дежурство на полицейските служители се налага да помагат на хора в беда. Последният случай, на който присъства екип на телевизия Шумен, е от 22 февруари. При обход на района забелязахме паднал мъж на площад България. Веднага отидахме на място и видяхме, че има силно кръвотечение от носната кухина. Извикахме спешна помощ. До идването така намести главата, защото за да не влиза кръв в трахеята, съответно белите дробове за души. Част от обучението на униформените включва и оказване на първа помощ на пострадали хора. Нерядко се налага да се действат на безпомощни възрастни, бременни жени или деца. Преди да сме служители на МВР, сме хора и поглеждаме от човешка гледна точка. Неведнъж се е налагало да помагат на шофьори, които не успяват да паркират автомобилите си или да избутат закъсала кола, за да освободят движението. Сменяме кружки на водачи, на които са изгорели, имат резервна, но не могат да се поправят в тъмната част на денонощието. Не пропускат да съпроводят пешеходци с затруднения в придвижването или да пренесат тежки чанти на възрастни хора. Тяхната благодарност им е достатъчна и се чувстват напълно удовлетворени, признават полицаите.